Здравей, България! Българския лев да отстъпи място в портфейлите ни, на негово място да дойде еврото. Да, макар това да стане, той ще продължи да съществува там, където времето няма власт в колекциите на нумизматите. Сред хората, които пазят историята на парите, ни има един българин, носител на световната титла по нумизматика. Той е шампион сред колекционерите. Макар да живее отвъд океана, в Чикаго, връзката му с българския лев остава силна. В колекцията на Костадин Везьов се съхраняват стотици и редки банкноти и монети. Някои от тях не са били в обращение от десетилетия, други разказват истории за цели епохи. Галя Петрова ни среща с него. Гледаме. Костадин Везьов е първият българин световен шампион по нумизматика. Негов комплект с български монети е избран сред над 21 000 участници от целия свят. В Чикаго той ни показва само част от колекцията му, преминала сертификация с точкова оценка 4 пъти по-висока от тази на втория в класирането. То от малък, като дете започнах да събирам монети, но преди около 15-20 години започнах да занимавам по-професионално с нумизматиката. Започнах първо да изпращам българските монети в NGC. Това е една сертифицираща компания, която сертифицира, удостоверява монетите по една скала от 1 до 70, скалата на Шелдън. Тя ги оценява, всяка монета получава сериен номер, оценка и запечатва се. Тогава реших да правя и българските каталози, да популяризирам българските монети. Караме да се чувствам горд, защото записах името на България в нумизматичната история. Тогава, примерно, някой румънец или аржентинец или кореец може да не е знаел къде е България. Като взех награда, аз искам да я покажа, имах доста поздравителни картички от Япония, си спомням, от Бразилия, от Аржентина. Наградата вървеше и с... Това е най-популярният американски долар, така наречения Морган долар. Това е като се едно златния медал. Много горд се почувствах. 21 000 кандидати. За колекцията си казва, че такава няма дори в Националния музей или Българската народна банка. С голяма част от тия монети ние сме работили в България, пазарували, купували сме си банички, боза. Има си едно вътрешно, вътрешно привличане, може би, или не мога да намеря сега точната дума. Събирането на българските монети е по един начин, събирането на американските е по друг начин. Това са монети цар Иван Александър, цар Иван Страцимир, монети от 1331-1371 година. Това са монети, които са забранени за притежание в България, защото си има закон. Аз съм ги купувал тук от Америка. Значи това е монета, 50 стотинки от рождението на Симеон. Като се ражда Симеон, 37 година, баща му решава да направи монета, която цялото българско население да има. Доколкото ми е известно, даже дали е легенда, такива монети са хвърляни от самолети по София, да може всичките хора да имат монети. Защото аз съм прегледал над 100 000 банкноти да намеря на тая. Серийният номер банкнот е моята рождена дата. 04-05-1971 година. Та затова ми е ценна. Колекцията на родолюбивия българин има наши монети още от преди да съществуват лева и стотинката и такива от преди основаването на Съединените щати. 1880 година новосформираната българска държава има спорове как да бъдат наречени новите български монети. Независима държава. Първият български бюджет се прави с сантим. Сантима е по френските там. Сантима е една 10 стотинки. Няма още лев и стотинка. Първият бюджет на България се прави с сантим. Аз имам 4 сантима. То два всъщност са медали сантими, така наречени, за коронацията на Фердинанд и на Александър. Тия са символите на България, герба новия, Съединението прави силата. И са много ценни и редки, защото България сега наближава да влеземе в Европа. Ние сме били още от 1880 година в Евросъюза, де-факто, с тия монети, които не влизат в употреба. Нумизматът вече е поръчал и първите български евробанкноти и прототипите им, които го чакат в родното Банско.
И идваме на една култова българска монета, която забравихме да говорим. Значи монетата е 2 стотинки и половина. Ако трябваше да се въвежда евро, заради тази монета трябваше да направят 1 евро и квотър, най-вероятно. А освен златни, сребърни и медни монети, колекционерът има и ценни книжа, банкноти и дори талони на Балкан турист, които едно време са давани на чуждите туристи, а допреди 5 години изобщо ги е нямало в българските каталози. Талоните са уникални. Тези талони нищо не може да ни вземат в Банско, така ли? Еми не, в Банското се срещнем заедно там. Ще сме привилегировани. Това са талоните на Корекон. Значи талоните за Балкан турист, като дойде чужденец, например, от някъде, тия му взимат валутата и му дават талоните да може да си купува от ресторанта. Талоните, които са с култовията оценка 6-7, българи, които работят в чужбина, им се дава тези чекове на поименни чекове, да, и това са с Корекон, той отива така наречените валутни магазини, отива и пазарува. Като започнах да се занимавам професионално, викаме, чакай сега, дай да покажем на света нашите българските монети, какво представляват, Dedicated for Women. Това са много интересни монети, които са правени за 1984 година. ООН дава злато на България, за да може България да си плати членския внос на ООН. Правят се 500 бройки, пращат се в Америка. Костадин не е сребролюбец в познатия смисъл на думата и не може да определи коя е най-скъпата му монета. Някой ги търси чрез агенти, други по интернет, а за някой се пазари с помощта на 10-годишния си син Кристиян. Но истинската стойност за него е в историята, която колекцията му разказва, и в това, на което учи следващите поколения. Имам няколко изложби в едно от българските училища, Непарвил. След всяка изложба аз подарявам на едно от децата или на децата, които са там, монета. Аз искам да запаля в тия дечица българското вътре. Да може една монета спомен, като я видят, и така да им остане нещо, да ги жегне, ако мога така да кажа, българското. Примерно моя син, Кристиян. Той е 10 години, роден, израснал тук в Америка. Иска българското. Интересно му идва с мене на монетните шоута, които са. Пазари се. Колекцията от пари на Костадин Везьов вече има много висока номинална стойност, но за него тя остава безценна. За здраве България от САЩ, Галина Петрова.